за да видите докъде стига вече лицемерието. Вижте в община Тополовград, на сайта на общината, е качен предложение за вдигане на данък сгради и такса смет. В община Тополовград, доколкото си спомням, спечели смета на Възраждане. Ами. Вижте го това и го качете на сайтовете, за да видят хубаво с какви мотиви. Моля? Той беше друга, ма сега спечели от Възраждане. Защо има докладна за вдигане на данък сгради и за такса смет? Защото човека си гледа общината и не го интересува политиката. Обаче има други хора, които в една община постъпват по един начин, а в другата по друг. Ами вижте в Русе какво казва кмета. Кмета на Русе казва, защо нямахме изградена сепарираща инсталация, сега трябва да вдигнем таксата, отчисленията стават непоносими, нетърпими и така нататък. Ами той от Русе, кмета е от БСП. Мога да ви посоча много други примери за десни кметове, включително, които виждат проблема какъв е. Само, че ние за това, като отидем в Сдружението на общините, всички се говорим по на нормален език кметовете, защото там събираме с общите проблеми. И изведнъж и почваме да си разправяме едни на други как различните представители, нали, реагират по различен начин. И гледам примерно, че в общински съвети, в които се вдига таксата, пък там от ГЕРБ пък скачат срещу тях. Ето затова искам да ви кажа, че всеки трябва да гледа да работи за града си нормално, без партизанщина. Не очаквах толкова рано в общинския съвет да дойде тя. И не е правилно. Не е правилно. Защото техният кмет от Тополовград е прав. Когато му скачат разходите, какво да направи? Но не са прави тук техните хора, които го правят на политика от това и смятат, че сега са като дойдат парламентарните избори, някои ще станат депутати и други. Еми така е, колко сме ги гледали годините, всеки се бори да стане за нещо и гледа личните си партийни интереси и ги слага пред обществото. Пред града, защото това в полза ли е на града? Не. Щеше ли да е хубаво да какво, вдигаме 2 лева на, вчера онзи ден го обясни Иван Иванов, 2 лева на месец. Това е повишението, срещу което те се болят. Или 20 лева на година. 24 лева на година. По някои въпроси и БСП постъпват изключително по-разумно, отколкото други партии, от които не съм го очаквал. И те в крайна сметка са много по-гледат реално на нещата. Отколкото не го разбирам това. Ако е правене на политика, не му е мястото и времето сега. И не е това начина да се прави политика.